Аптечка за възрастни. Винаги в моята аптечка има ибупрофен. И хайде да ви покажа един ефтин Джос ибупрофен, 20 таблетки, около 3 лева. Продължаваме с Норолиндол, което е комбинация парацетамол и ибупрофен за по-силно действие, като това са двата продукта, които може да ги пиете както при температура, така и при всякакъв вид болка. Аз съм от хората, които изпитват ужас, ако не могат да дишат през носа. Затова винаги си нося спрей за промиване на нос. Ето този много го харесвам. И нещо за отпушване на носа от Ревинт, Орлинт, Муконазал, нещо, което да ми отпуши носа бързо. Но знаете, че тези продукти се ползват максимум 4-5 дни, защото може да доведат до привикване. При гадени разстройства може да пиете всичко, което давате на детето, но ако трябва да препоръчам нещо, което да е специално за възрастни, ендерикакол и танинал. Като ендерикакол даже е подходящ и за деца, а танинал върши страхотна работа. Както вече съм казвала, аз не съм фен на продуктите, съдържащи лоперамид. Електролити за рехидратация при гадене, повръщане и разстройство, дори при отпадналост и умора. Моето слабо място е ухото, затова винаги си нося и капки за уши. Ето едни капки, които са годни 6 месеца след отварянето, което е много добре. Комбинирам ги с ибупрофен. Друго, което си нося, е нещо противоалергично. Зависи къде отиваме, доста често си взимам магнези, защото е важен и вече сме на възраст. И ако си пиете някакви специфични лекарства, си носите и тях. До скоро!